Здравейте, казвам се Николай Бояджиев и днес ще разкажа за сериалът Семейство Сопрано. Семейство Сопрано е американски телевизионен сериал, който проследява бурния живот на семейство Сопрано, както подсказва и самото му име. Историята се развива в щата Ню Джерси и разкрива пред зрителите криминалния подземен свят, контролиран от главния герой или по-скоро антигерой Тони Сопрано. На пръв поглед много хора биха определили живота на Тони като олицетворение на американската мечта. Огромна къща, луксозни автомобили, красива съпруга и две прекрасни деца. Но зад тази бляскава фасада се крие мрачен свят, изпълнен с насилие и алчност. В първия сезон Тони е под постоянен стрес, породен както от семейните му проблеми, така и от работата му в организацията. Този вътрешен конфликт го довежда до серия от панически атаки, които застрашават не само здравето му, но и позицията му като лидер. Затова той започва да посещава психотерапевтката доктор Мелфи. Решение, което пази в пълна тайна, тъй като в света на мафията подобна слабост може да бъде фатална. Терапевтичните сесии дават на зрителя поглед към дълбоките страхове, несигурности и морални дилеми, които преследват Тони. Макар да изглежда хладнокръвен и безмилостен, той всъщност е човек, разкъсван между желанието да бъде добър баща и съпруг и необходимостта да поддържа престъпната си империя. С напредването на сезона напрежението между тези две роли нараства, водейки до поредица от конфликти, предателства и трудни решения. Семейство Сопрано не само показва живота на мафиотския бос, но и изследва сложната психологическа природа на Тони. Човек, който едновременно вдъхва страх и предизвиква съчувствие. Именно това прави сериала уникален и превръща Тони Сопрано в един от най-запомнящите се персонажи в съвременната телевизия.